Здравейте! Аз съм Драгомир Димитров и днес ще разгледаме темата за стандартните Access Control листи. В това видео ще разгледаме видовете стандартни Access листи, техния синтаксис, как се конфигурират и проверяват и как може да защитим отдалечения достъп до даден рутер чрез Access листа. Нека разгледаме особеностите на стандартните IPv4 Access листи. Стандартните Access листи филтрират само по източника на трафика или сорса. Те се разделят на номерирани и именувани. Ще разгледаме синтаксиса на номерираните Access листи. Конфигурират се в глобален конфигурационен режим с ключова дума Access-лист и номер, последвани от действието на реда Permit или Deny и адреса на мрежата или хоста. На слайда виждате пример и за добавяне на коментар с ключова дума Remark. Добрата практика е коментарите да са преди съответния ред. След като създадете Access лист, е необходимо да изберете към кой интерфейс и в каква посока да го приложите. Влезте в интерфейс конфигурационен режим и изпълнете командата IP access-group, последвана от номера на Access листа и посоката in или out. На този слайд виждаме пример, който ни показва конфигурирания Access лист в изходяща посока на интерфейс S000, с който се разрешава трафик от мрежата 192.168.10.0 с маска 24. На следващия слайд виждаме как с подобен на предишния Access лист можем да забраним достъпа на конкретен хост чрез първия ред, а на втория да разрешим на останалите хостове от мрежата. Чрез командата noAccess-list и номера можем да изтрием целия конкретен Access лист. Тук виждаме как да конфигурираме Access лист, който цели забраната на трафик от само един хост и разрешава трафика от всички останали. Именуваните Access лист имат определени предимства пред номерираните. Техният синтаксис е малко по-различен, като командата за конфигурация е IP access-list standard и името, което сме избрали. Следващите редове описват действието Permit, Deny или Remark, като виждате и промяната на промпта. Прилагането на Access листа към интерфейс е аналогично, като вместо номер изписвате съответното име на Access листа. Чрез примера на слайда можем да покажем как се конфигурира именуван Access лист, който е подобен на един от разглежданите номерирани. След като създадем Access Control листа на следващия ред, забраняваме трафика от даден хост, а на последния ред разрешаваме трафика от всички останали. Прилагаме Access лист с име noAccess на интерфейс G00 в изходяща посока. Добрата практика е да имаме всички използвани Access листове в текстови файл. Така лесно ще можем да редактираме даден Access лист и след това да го приложим на съответния рутер. Виждате и предложени примерни стъпки как да постигнем това с просто копиране от конфигурацията, промяна в текстовия файл и копиране отново в конфигурацията на вече променения Access лист. Друг способ, който може да използвате, е да редактирате директно в конфигурацията, като това е възможно само ако даден Access лист е именуван. Числото пред всеки ред обозначава последователността му, като за удобство те са през 10, т.е. 10 означава първи ред, 20 втори и така нататък. Чрез no и номер на реда можем да го изтрием от позицията. Чрез посочване на номер и съответно действие можем да вмъкнем действието където сме решили. В този пример с използване на номер 15 вмъкваме ред между първия и втория ред на съществуващия Access лист. Номер 15 ще остане така, докато не се рестартира устройството, след което номерата ще са вече 10, 20 и 30. Използвайте Show Access-Lists, за да проверите всички конфигурирани Access листи на устройството.
За да проверите дали на даден интерфейс има конфигуриран Access Control List и в каква посока, изпълнете командата show IP interface и видей номера на интерфейса. Ако има приложен Access List, той ще е обозначен с номер или име за съответната посока. Ако няма, и на двете позиции ще откриете Access List is not set. Важен момент е да можете да следите брояча на пакетите, съответстващи на даден ред. Чрез show командата може да следите това, като втория резултат е след като е пуснат стандартен пинг между хостовете. И съответният брояч на ред 1 се повишава от 4 на 8 съответствия. Ако искате да тествате някоя комуникация отново, може да изчистите броячите на даден Access List с командата clear access list counters и номера или името на Access List. Можете да използвате стандартен Access Control List, за да ограничите отдалечения достъп до рутера по SSH или Telnet. След като конфигурирате стандартния Access List, е необходимо да влезете в line-vty конфигурационния режим и да изпълните командата access-class със съответното име или номер. След като сте защитили отдалечения достъп, може да се пробвате да се логнете и да видите дали това ще се случи. В примера виждаме, че са разрешени връзки само от мрежата 192.168.10.0 с маска 24. При първия опит от PC1, който е част от тази мрежа, имаме успех. Докато при опита ни за достъп от PC2, който е част от друга мрежа, виждаме очакваното съобщение Connection Refused, т.е. Access List е блокирал достъп. Надявам се, че темата за стандартните Access Control листи ви е била интересна. Моля, отделете няколко минути и на теста след видеото, за да ми помогнете да оценя как сте се справили с разбирането й. До нови срещи!